Темата за устойчивото развитие и за отчитането е към настоящия момент доста наболяла. Радвам се, че в Eclipse Energy управителите са насочени към това отчитане, тъй като знаете, че това е тема, която се говори в Европа и въобще в света. Има таргети, които са поставени европейски и в световен мащаб. И идеята да се отчитаме, макар и към настоящия момент препоръчително в България, е нещо, което със сигурност буди ентусиазъм. Нека да си споделим и какво означава ESG. ESG означава екологично, социално и корпоративно отчитане. Думичките не случайно са така казани, тъй като екологичното отчитане означава компанията да се съобразява с някои нормативни изисквания, които са написани. Говориме за закони, които са важни за ESG отчитането. Корпоративното отчитане означава лоялност към фирмата, лоялност към институциите и лоялност към хората, с които работи фирмата. И това, което можем да кажем за социалната сфера, която е доста актуална и в случая за Eclipse е важна, тъй като имаме доста служители, които работят във фирмата. Социалната тема е един от най-важните фактори в ESG отчитането. Говориме освен за здраве и безопасност, за отношение, за заплащане, за хуманност към служителите. И целият този обхват от фактори ESG е всъщност устойчивото отчитане, което приема компанията. Като цяло, цялата тема за ESG е една двойна същественост, която трябва да бъде взета в предвид, когато се отчита една компания. От една страна, как тя влияе върху околната среда, върху климата, върху хората, с които работи, върху веригата на доставки, върху веригата на стойност, слизайки до крайния потребител, в случая потребителите на енергия от възобновяеми източници, така и обратно, как изменението на климата, факторите, които влияят върху климата, ще окажат влияние върху бизнеса на компанията, защото казвайки, че ESG е не финансово отчитане, всъщност в крайна сметка ние стигаме до финансовите показатели, които ще са доколко ние ще сме готови да приемаме изменението, дали ще е необходимо някаква инвестиция в фирмата, за да можем да преминем плавно прехода в това изменение, и политиките, които Европа има за фирмите, които се отчитат, и облекченията, които предстоят да се дадат, ако решиме да ползваме финансиране във връзка с дейността. Така че със сигурност кръгозор е в двете посоки и доста напред, до 2050 към настоящия момент, може и след това. Отчитането по ESG е необятна тема, която към настоящия момент все още се пише, но стандартите, които се ползват и които към настоящия момент ние сме се спрели да ползваме, са международни, световни, и отчитането е така, както говориме за работна ръка, заплащане, социални придобивки. Така говориме и за екологични фактори, като въглероден двуокис, използване на вода, ползване на електроенергия, наличие на автопарк, който е свързан с възобновяеми източници, електромобили или някакъв друг вид, който е по-екологично насочен. Отчитането включва и управителите, тяхните възнаграждения, доколко те са компетентни да управляват хората, как са избрани, дали имат нужната квалификация и тяхното отношение във времето към служителите и дори към клиентите, потребителите. Идеята да се отчитаме устойчиво със сигурност е дошло от това, че ние работиме на 3 континента и повечето от компаниите, с които работиме,
са фирми, които зачитат устойчивото развитие, устойчивата отчетност и виждайки начина, по който са подготвени тяхните документи от гледна точка на health and safety, от гледна точка на protection на служители на терен, на строителен обект, няма как това да не повлияе и върху нашата дейност. Като техни подизпълнители или като пряко свързани с тяхната дейност, ние няма как да не приемеме тази насока. Това, което мога да споделя от краткия ми опит в компанията от 3 месеца е, че подготвяйки първия ни отчет, който очакваме края на 2024 да бъде готов, тъй като процесът по събиране на данни е доста дълъг, аз виждам, че несъзнателно управителите на компанията всъщност са съобразявали с тези социално-екологични корпоративни фактори и за нас този път ще бъде доста по-лесно от някои други компании, които не са имали тази мисъл и перспектива в бъдещето за устойчивото развитие. Идеята да се отчитаме, макар и доброволно към настоящия момент, носи първо един имиджов ефект, който оказва влияние и върху нашите корпоративни отношения с останалите контрагенти в чужбина към настоящия момент. Надявам се, че и в България той ще окаже влияние и ще има ефекта, който търсиме, за да го подготвяме. Имиджово, освен това, той ще ни помогне да добиеме и финансиране, ако решиме в един момент да търсим финансиране от банки, тъй като първите компании в България, които ще са задължени да се отчитат от края на 2024, началото на 2025, ще бъдат банките, които, имайки в техния портфел компании, които имат отчети за устойчивост и те могат да проследят тяхната верига на доставки и веригата на стойност, ще ни донесе предимство. Тъй като компанията закупи платформа, с която ще можем да се отчитаме, ние на първо място ще направим една самооценка на нашата дейност и рейтинг, който ще получим след като събереме цялата информация, съответно, който ще можем да качим на сайта и нашите клиенти да видят доколко нашата компания е насочена и ориентирана към устойчивостта, съответно и социално ориентирана. Има сиви зони, които можем да кажем, че са трудни. Положителното е, че част от обектите са ни в чужбина и сравнявайки с данните, които може да се съберат от обект в чужбина и обект в България, наистина има доста голяма разлика. Първото нещо е отпадъците. Плановете, които в чужбина са необходими, за да може човек да изхвърли отпадък, докато тук има малко неясноти къде и как и кой след това рециклира отпадъците, особено от индустрии, които са свързани с строителство. Така че темата за отпадъците наистина и водите по същия начин. Със сигурност до края на годината ще има и други въпроси, които ще изникнат, но наистина данните, които се събират в България и които можем да съберем от обекти в чужбина, разлика има. Дори и по веригата на доставчици, влизайки в техните сайтове, виждаме, че те всъщност нямат политики насочени към устойчивост към настоящия момент, имайки предвид, че те не са и задължени да го правят, което също е фактор, който влияе върху целият процес на отчитане, защото отчитането обхваща както доставчиците на фирмата, така и нейните потребители и самата фирма. Тоест, търсейки въглеродните емисии 1, 2 и 3, които са преките емисии от нашата дейност и индиректните емисии, които са свързани с потреблението на енергия, на закупена енергия, найма на машини и изразходваната енергия от нашите доставчици при производството на техните материали и услуги, които ние закупуваме, така ние можем да обхванем целият процес. В България този процес все още е трудно да се обхване.